Тези месеци три за ваканция лятна, с учебните дни ще се слеят. Но и тази година за нас е загадка, какво да направим през нея. Защо не? Да полетим фараон, да надвием на кула, да качим върха. Да видим и нещо, което го няма. Hey! Да къпем маймуна в вана. От как се кара сърп, но надо физика на Франкенштайн цели ума. Ето го! Със редки видове, коя са градове, се страни съвсем полудяла. Финиас! Възможности ми стана ясно, не липсват на уроци, чак есента. Хайде, бери! Не няма скука с Финиас и Фърб, когато те са с нас. Не няма скука с Финиас и Фърб, когато те са с нас. Финиас и Фърб. Мамо, Финиас и Фърб влязоха в надписите!